нещата до тук. Да. Да, защото просто съм много нацъфтяла и ми се заплита много в краищата. Искам да изглежда добре, като е изправена. Повече се изправяш? Да, просто натуралната ми коса е леко чуплива, обаче е много разхвърлена и много ми харесва. Значи много разхвърлена. Не знам как да я поддържам просто. И затова или се изправям, или с Dyson да се правя... А държи ли ти Dyson? Да. Как си с бетонче? Страх те да го оправяш или? Да. Не знам дали ще ми се получава. Това е лесно, аз ще те науча, ама като цяло много ти отива. Значи, ще пробвам. Виж, няма да го направим много късно, за да можеш да си го събираш. Да. Аз лесно понякога на една страна да си нося. Добре, покажи пак валиажа да видим доколко русва. По-нежничко. Да. И това матиране ти харесва, така ли? Не знам обаче, че да се пасва с по-тона на косата. Възможно най-естествено Да, виждаш. точно. Добре. А остатъци, боя, такива неща, нищо нямаш. Нали? Да. Да видим колко беби косъмчета имаш, изглежда много. Което не е лошо, се бъдеш. Повечето ми коса е бейби коса. Има нещо такова, не половината. Добре, ние ще режем до тук, така че си топ. Вау. Много ми харесва. Ти ми говориш и се представяш, че просто няма да ти отива. Да, ще им всички. Редовен номер.